Много се красива, баба. Много се красива. Много се красива. Не желайте да се фотографира. Кой ти каза? Фотографира ли ни детето колко е красиво с тази шапка? Да. Бум! Що се разсляга, баба? Баба ти похвана. Дай друго. Мерги. Дай розовичко перинче, баба. Мерги. Тъпа, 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 тъпа. Тъбе, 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 тъбе. Тъбе, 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 тъбе. Тъбе, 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 тъбе. Майки, днес не сме броили до баба. Защо не сме броили днес? Ще броим ли баба? Не. Мърдиш, мърдиш. Не, баба. Не. Не. Ела да броим. Хайде да броим, баба. Не сме броили днес. Хайде да броим. Хайде, хайде. Давай едно. Хайде. Едно. Две. Хайде три. Да. И три. Три. Браво! Две. Едно. Три. Колко броим сега? Хайде. Едно. Две. Две. Айде три сега. Три. Браво, браво. Браво, браво. Айде пляс, пляс, всички направи баба. Пляс, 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 браво. Едно. Без едно. Това нещастните купчета така баба се отнасяш с тях. Марги, не така, мамо. Марги. Не. Не. Не, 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 Марги. Не, бабо, не, не. Я кажи тяпа. Марги. Кажи тъпа. Телефона и къде? Папа, татау.